Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Minecraft и това е... Minecraft Survival. Minecraft Survival се завръща. Да, това е Minecraft Survival епизод 12, да. Много от нещата, които съм ги правил в сървъра. Аз пък сървъра, аз ги дрънкам в света ми. Не съм ги показвал, да, тук фермите почвам да показвам. Сега, тук имам ферма за крави. Да. Фермата за крави... И да, като сме на Minecraft 1.6, вижте, чесовички са готинки. Да. Ето втори етаж. Да. И тук ми фермата за картофки, които има картофки, които са пораснали. Сега разбира се, че ще ги посадим. И да, както казах, аз бях я забрал тази поредица. Не, че бях я забрал, просто им се снимаше, омръзна ми, но нещо ми стана. И почвам, да, отново да снимам, тук имам 20 и такова. Да, спалнята не знам дали съм да, правих в някой епизод. Да, направих пътечки. Да, Кея го знае, тук си направих чесро, в който тук ми е храната. Омага! Стига, така се бъгва. Тук ми е храната, тук са ми сидовете, тук ми дърта, тук са ми дървените работи, тук са ми айтемите от монстъри. Тук нямам нищо, тук имах, тук имах айрон, да, аз тук си имам скрит айрон. Да. И в този епизод не знам какво ще правя, наистина. Знам, припомних си, да. Това не знам какво направих. Да, това. Сега ще вляза аз до къщата. Трябва ми... така, един стък. Тук, така. Да ви покажа. Аз тако. Стъко. Нямам. И няма стъкло. Лошо, много лошо. Така. Да, сега ви покажа какво правих. Ето такъв портал към Ада. Аз съм 31 левел. Добре, доста добре. И сега фреймови ще ми спаднат брутално. Да, 20 фрейма. Омага. 9 за 7, 6 фрейма. Омага. Почва се покачва 20 фрейма. Тъпо. Да, тук точно на спана, нали. Почна да си правя нещо като къща. Да. Сега... разбира се, че няма материали. Аз имам материали. Забравя да ви покажа. Най-якото в 1.6, аз пак 1.6, 1.4.6 е това. Че инструменти са 3D, като се въртят. Обаче само на нещо беше тук. Не помня на какво беше. Това е лошото, че не помня. Тук имам някакви крави. Да, тук имам крави. И някакъв брутален лак. Тук малкото е излязло. Я влезай. Няма влезеш, ще убия и толкова. Поръсни. Ще видя какво ще правим. Сега. Тук ми се прави такова. Да, сложих то изпечема. Имам ли такова? Имам. Нямам пясък. Ще легна се наспа. И лошото е, че нямам пясък. Но това е друг въпрос. Сега ще да събера, да. Не трябва минилап, имам нит туминейтъмс. Но туминейтъмс мисля, че нямам идея. Но да им потрябва. При спешни случаи трябва, ама... Да, сега взема и така с такова пясък. Така. Да, водата чекна, защото съм пак. И то голям. Те не съм го пак съм. И дрънкам.
Take it, продължавам с take it. Сега малко спря да качвам клипове, защото знаем, че сме вакансия, хора. И ще кажете, ти си вакансия, за кой не качваш клипове, имаш много време. Не, нямам. Нямам почти никакво време. И виждате, че чатпад има по някой клипче, но така ще е сега малко. Той ще се оправи. И къде ми сам, да, аз го ставих. Да, нали, след примерно тутър ще почна по, нали, все горе-долу, всеки ден да качвам клипове. Ари бе! По-бързо. Готово. Да. Сега. Тук ми трябва стъкло. Сега отивам портала. Да. Отивам портала Камала. Следващия епизод не знам какво ще правя. Не е смешно. Да, тук 2 стъкла, нали имах и 2 фрейма. Това е брутално просто. 20. Ужас. 20 фрейма, омага, 20 фрейма. Да, тук няма слагам стъкла, защото тук какво ще гледам нищо. Ще направя от тухлички. Я само така. Да, ако се чуете защо ни хора толкова... ако се чуете защо ни хора толкова много да копая. Хора, как да ви го кажа, аз не съм покопаен. Това съм повече строител. Да, гледам повече да строя. Тук какво да ще го направя коблстон, само да я да взема. Да, гледам повече да се развивам, нали, не по инструменти, по брони, работи. И това е важно. Аз ще не мога да не ходя да хиж да копая, ама не ми занимава. Да, ето броната по... той шлема ще ми се щупи. Обаче аз имам айрон. Тук съм. Добре. Тук. Коблстон. Вземайте 2 стака. Да имам. Да. Сега, отивам. Сега. Не, мисля, че доста се развих, но... Това е 12 епизод, нали? Да. Като стане на 30 епизод, първия сезон свършва. Но това ще има още доста време. Защото това е все пак 12. Поне за 12 епизода се развихме адски брутално. Според мен. Защото не по диаманти сме се развили, а по строителство. Трябва с някои работи да ви кажа наистина. Аз дори бях забравил, защото аз имам доста светове, които не играя, но ги имам. И аз не знам за какво и те имам ги. И се чудих кой от всички, почнах да проверявам, някак го намерих. Заребих се от един приятел, към сега много, сега ще снимам яката снимам, нали, оцелявам си. Аз не бях почнал една поредица, няма да се продължа. И да, и както виждате, продължавам. Така. Така. Нямам торчове, ама имам. Имам нищо, нямам. Само да. Да, вършам се. Ще направя една кирка, защото... малко... Така, надявам се да се чувам по-добре от... ако сравните 11 епизод с 12, защото това поне един месец не съм снимал на
тази поредица, да, по един месец и съм с нови слушалки, ей! Надявам се да се чувам доста по-добре. И какво ми трябваше? Седих са 3 Iron 2-3. Така. Тази кирка, ако чуете, що стои тук, това ми първата кирка. И те ще остава за спомен. С хубаво ще остава за спомен, ма трябва да върна от 6 рума. Си взема дърво. И много ме кефят често и те виждайки са коледни. Къде ми беше дървото тук? Само клечки. Сега. Да. Аз тук имах май някаква риба и тук. Да. Охо, то че се още пояко. Тук ще хубава риба. Омага, верно ли? Тук имам нещо. Не. Разбира се, че нямам. И тук не съм направил пътечка. Що? Аз не знам. Добре. Сега продължавам. Тук мисля цялото, ма тук. Ето там. Там. До ониха очете. Защото да не го правя, нали, в такива работи. Постройки, работи, глупости, джунджурики, манджурики. Така. Сега. Следващия епизод ще направя такова. Тук ще го направя. Тук. Не. Тук ще го направя. Тук, да. Ще направя такова. Обаче ми трябва лава. Ще направя... Кошче, да. То ще направя тека портала към обаче от Cobblestone. И те ще пусна лава надолу. Тук отзади ще има Cobblestone. И ще чече. И само като ми трябва, дайте ми. Така ще правя. Мятам картофа. Много си умирам. Така. Сега спрем се легавим и да продължаваме. Има някакъв брутален, както винаги, лак в... Тук колко е? 3. Значи тук ще 3. Така. Да. Сега преминаваме. Така. Сега почвам така. И да, в следващия епизод ще го продължа това. Защото виждаш, ще ми трябват доста материали, които аз очевадно ги нямам. Торчови отново не си взех. И ко няма в мене. Да. Аз това гад почна да го правя, не го снимах. Разбира се, че не го снимах. Аз бях взял 11 епизод и къщен бе само на един, и ще почнах да правя втория. И там фермата за картофи, обаче вижте колко много работа съм правил още, които не съм ги снимал. Защо? Ясно му ви кажа. Защото сигурно ми се е снимал, защото това беше преди един месец, може и два. Да, наистина, вид не знаете, който ме следи, че от колко време не съм качвал на тази поредица клип. Take it. За текета специално ви кажа, текета лично на мен ми е интересен, обаче не снимам. Защо? Хора, повече ми снима на обикновения Майнкрафт, Чекит, ще има някъде 2 пъти в седмицата. Повече ми се снима и тук се развивам. Или някоя друга поредица, която... Скайблока, помня я. Хубавия Скайблок. Хора, умрях. И Скайблока, чум беше. Да, трети епизод. Учех е там до честа и взех, че цъмбурнах. И не можа да се включа на времето ми, не и там са. Така, да. Сега тук малко те да поправя, защото да не взема да падна, са на малко сърца и... Така. И така. Значи тук те лекичко ще го поправя. Да. Май не бях казал. За най-поредица дет бях в ония сървър. С какво почваш сървър, не го помня. Не знам дали, не си спомням дали бях казал. Поредицата спрях поради причината, че ми грифаха къщата. И май го казах. Да, в Текет го казах.
Да, но това... Да, грифаха им къща. Сега не знам какво да правя, защото няма материали. Хо-хо, много смешно. Еми... Не знам какво да правя, се върна се в нормалния свят. И мисля да приключвам епизода. Да. Ще го приключа, макар че стана не знам колко минути, 10-12 минути. Не му давам повече или по-малко, но му я сгреша. Може да е и по-къс или по-дълъг. Не, няма само да направя нещо. Има някакъв брутален лак. Густом. Имам. Обаче ми е в къщата. Ето го. Ето го ми. Ето го. 7. Си оградки нямам. Лошо. Ето тук имам май. До имам оградки. 9 оградки, супер. Супер, хора. Тук се прави една лампичка. Но, и... Това. Така. Добре, супер. Къде другаде иска? Не знам. Ето, може би тук. Тук има торчове. Обаче, ето, там ще направя. Ето тук. Тук ще направя. Да е по-светличко. Да ми е по-якичко. Не тук. Да, ще мога, но... 2 и... Оп, сгреших. Лошо. Готово. Всичко е так. Както каза един мой много добър приятел. И тук ще сложа едно. Така, но... 2. Добре, не знам колко пъти сгреших, но... До това е за този епизод. Добре. Да. И тук ще направя едно. Защото ми се струва, че тук е тъмничко. Мене ми хареса да е тъмно. Да, ето. Навсякъде е светло. Ей! Да, това е за този епизод, хора. Надявам се да харесал. Коментирайте, оценявайте. И до 13 епизод. Да. Чао. Айде. Чао.